Приемната грижа осигурява за определен период от време сигурна и безопасна среда за детето, близка до семейната. Отглеждането и възпитанието в приемно семейство гарантира основното право на всяко дете да расте и да се развива пълноценно. През 2006 година Цветелина Милославова става първият приемен родител във Видинска област. Освен това, тя е координатор на Националната асоциация за приемна грижа. Със задоволство споделя, че броят на приемните семейства в региона непрекъснато се увеличава. Всекидневно има си постоянно, нали, желаещи, минават си на курс на обучение, на проучвания, минават на комисия по приемна грижа и ако бъдат одобрени, съответно чакат за детенци. Настаняването в приемни семейства може да бъде краткосрочно, дългосрочно, спешно, съществува и така наречената заместваща приемна грижа. Видът на настаняването се определя в зависимост от потребностите на детето, целта на неговото настаняване и плана за действие, изработен от съответната дирекция за социално подпомагане. Трудности срещаме, каквито среща всеки един родител със своето биологично дете, защото ние приемаме нашите приемни деца точно като биологични деца. Въпросът е, че тук нещата стоят малко по-различно, защото идва един момент, в който идва и раздялата с приемното дете. Точно там вече не можем да се споразумеем с социалните служби, които ни казват, че това е работа и че не трябва да се приема от сърце, но няма как едно дете да го гледаш без емоционално да си увързан. На приемното семейство се осигурява помощ при изпълнение на задълженията чрез поддържащо обучение, консултиране, групи за самопомощ или други услуги. С помощта на социалните служби, на отдел за закрила на детето, на комплексния център, които се отзовават психолози. Имаме всеки месец, извоювахме си, имаме вече групи по взаимопомощ, посещават ги с удоволствие приемни родители, тръгват си заразени. Имаше обучение на доброволци от Български червен кръст на деца, които са доброволци и които ще работят с нашите приемни деца, докато ние сме заети в тези срещи. Това е голяма помощ за нас. Светелина Милославова смята да потърси съдействие за приемните деца и от общинската администрация в лицето на заместник кмета Борислава Борисова. Искам да я помоля да направи нещо общината за тези деца. В смисъл, искаше ми се от другите области, има кметствата, изпращат част от приемните деца, тези, които са в възраст, която могат да се обслужат самостоятелно, на лагери, на море. Аз бих искала поне някаква 3-4 дневна почивка да направят някъде наблизо, ако е възможно, ще бъде прекрасно, защото ние сме на граждански договори, нямаме право на отпуски, а и няма, дори да сме отпуска, ние сме пак с децата си. За нас това ще е едно облекчение от тази 24-часова грижа, която непрекъснато полагаме за децата, допълва Цветелина Милославова.